Безплатен курс по програмиране ще се проведе за първи път в град Монтана. Успешно завършилите ще имат възможността да започнат платен стаж по професията към IT-компания. Организатор на обучението е Дигитално общество Монтана. Идеята е да наистина да подготви хората, които не е нужно да са имали предварителен опит, да може да започнат кариера в тази сфера. Курсът ще бъде в присъствена форма на обучение. Основната целева група е от 17 до 30 години, но при желание може да се включат и хора над тази възраст. Курсът е 9-месечен и е разделен на 4 модула. Единственото условие е записалите се да са достатъчно мотивирани за развитие в тази сфера. Той е 9-месечен, 2 пъти седмично и е много практически ориентиран, т.е. изисква освен времето, което са лекциите присъствено, изисква и доста време вкъщи за самоподготовка. И нашия опит показва общо взето, че трябва така между 5 и 10 часа самоподготовка вкъщи всеки да отделя. И всяко ниво накрая завършва с проект. За част от тези проекти заданията ги дават тези компании, които искат да назначават хора след това и съответно те ще и преглеждат работата на хората, така че не може да се запознаят предварително с нивото и с хората. Крайният срок за кандидатстване е до 4 април. Кандидатстването първо става през сайта, влизат на сайта digitalmontana.bg, там се кандидатства с една кратка форма. След това имаме два теста по английски език и логическо мислене. И след това даваме една задачка, която е нещо, което не очакваме хората да са правили, но не е нещо много сложно. Например, да се направи някаква веб страничка, като ние даваме насоки как да се случи това. А професионалната реализация е един от основните фактори жителите да не мигрират в други населени места. Освен добро заплащане, IT сферата дава възможност и за дистанционна работа. От 2015 правим такива курсове в Враца. Вече имаме около 30 човека, които са минали курсовете и работят тук в Враца. Вече 4 софтуерни компании има, които имат офиси в града. Имаме от най-различни профили хора, които са преквалифицирали, такива, които са били в сферата на туризма или са били охранители, няколко човека имаме, които са успели да се преквалифицират и вече имат по няколко години опит, справят се добре, някои си имат вече семейства тук и общо взето изглежда са щастливи от професионалното си развитие тук и са решили да си живеят тук. Такъв човек е и Светослав. Той се е преквалифицирал в тази професия от 4 години и споделя, че е удовлетворен от това. Сега той работи по чуждестранен проект и е единственият българин в екипа. Точно преди да започна, изкарах тук във Врата софтуер, PHP 9-месечния курс, и с който, благодарение на който всъщност, станах програмист на фултайм, пълен работен ден. Доволен ли си? Абсолютно съм доволен. Мисля, че това ми промени живота и то все е положително. В момента работя върху един много интересен проект, който е целта му е да свързва болници и доктори, да могат да си комуникират лесно и да могат, примерно, доктори лесно да започват работа в най-различни болници, като проектът не е български, не е за България предвиден, по-скоро е worldwide. Могат да следят примерно даден доктор, кога е на линия, кога е свободен, кога не, за да могат примерно да го офертират за някаква работа в даден ден. Те могат да разглеждат пълния профил на доктора, могат да му разглеждат специалностите, езиците, които говори, могат да му разглеждат документите, които е прокачил, защото всеки един доктор трябва да прикачва документи, за да докаже всъщност, че е доктор. Стартират и два курса във Враца – дигитален маркетинг и софтуерно тестване. За първи път желаещите да преминат обучението по дигитален маркетинг ще могат да го направят безплатно. А курсът софтуерно тестване ще се проведе за първи път в града, като той също ще бъде безплатен в рамките на проекта «Посока професия». Тази професия се работи от хора, които работят за IT-компании в IT-сферата и когато такава IT-компания произведе даден продукт, преди да се пусне на пазара, той трябва да премине някаква качествена оценка. Тук идва ролята на човека, който работи като софтуерен тестър и той дава най-правилната финална оценка преди да бъде пуснат продукта в експлоатация. Тази професия набира все по-голяма популярност и търсене от страна на бизнеса и IT-компаниите, споделя Емилия. Обученията ще стартират от средата на месец април, а продължителността им е 3 месеца. Те са част от проект «Посока професия», изпълняван с финансовата подкрепа на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия по фонд «Младежка безработица». Всеки, който
който желае да кандидатства, може да го направи чрез официалния сайт на организацията в срок до 4 април.